Казаха му, че тук ще се почувства част от нещо. Той не е сигурен какво значи това. Поред момчето, те усещат всичко. Ако си нервен, ще побегнат. Ако си тук, ще дойдат. Петър не бе от тук. Той все още не разбираше магията на това място. Те не питат, не те молят да се промениш. Просто чакат. Ако искаш да бъдеш приет, трябва да заслужиш доверието им. Може би не става дума да си част от стадото, а да го оставиш да бъде част от теб. Доверието се печели с тишина, грижа и време.